Професорът ни разказа, че в средновековието среброто е било изключително скъпо. После ще го премерим. Но с такова парче в средновековието е можело да се купи овен. С такова парче овен? Да. С толкова малък къс? Малък. Сребро в Европа практически не се е добивало и го внасяли от чужбина. Това са пари. Тоест валута? Валута, да. С такава валута е можело да купиш каквото искаш. Това малкото парче е еквивалент на 5-6 хиляди днешни рубли. Около $200. Предишните дни били намерили няколко сребърни съкровища. Обеци, пръстени и сребърни гривни с типичната за Волжка България свободна оплетка. А това е типично българско украшение. Освен във Волжка, такива украшения са намирани и в Дунавска България. Скъпоценни и полускъпоценни камъни. И цял капитал от сребърни късове. Днес това не ни изглежда много, но в средновековието е било цяло богатство. С толкова сребро от Волжка България е можело да се купи цял кораб с скъпи стоки, които да бъдат продадени в Европа или в Азия. Само с този къс от почти 70 грама можело да се купят 10 коня. Много от парчетата сребро, предназначени за търговия, са огънати. Търговците ги прегъвали, за да се убедят, че няма примеси. Защото ако е чисто, среброто се огъва без да се напука, а ако в него има олово, се появяват пукнатини. В крепостта археолозите намерили и много везни и тежести по прабългарските стандарти, които тогава отговаряли на европейските. С тях се мерило среброто при плащане. Всъщност, именно от тази търговия се е родило името на днешната национална валута на Русия – рублата. За да се плащат по-евтините стоки от големия къс метал бил отсичан на руският рублен, по-малък къс сребро, който се наричал рубль. Свезните уточнявали колко точно струва всеки рубль. По-късно заменили отрублените парчета сребро с монети. Освен много сребро, при разкопките открили предмети от цял свят. Огледала от Китай, реликви от Византи, орнаменти от персийски колани, скандинавски и руски украшения, предмети от Централна Азия. Намерили мюсюлмански, християнски и езически символи. Като този шамански комплект, например. Това са оръжията, чрез които шаманите контролирали духовете. Звънчетата и магическите предмети са натрошени, вероятно след смъртта на шамана, за да не навредят на някого. Намерили огромни метални украшения от народа Мордва, които били металистите на средновековието. Те толкова обичали желязото, че чак прекалявали. Ето тук отдолу виждате едно нормално копче за връхна дреха от преди 800 години. А над него мордовският вариант на копчето, дълъг една педя. Явно добрите възможности за бизнес в България са привличали хора от всякакви народи, племена и религии. Режимът е бил напълно свободен. Случвало ни се в едно помещение да намерим едновременно български вещи, заедно с руски, кумански и аскийски. Практиката е била, що можеш да вършиш добре някоя работа, да си занаячия или земеделец, идвай и започвай. Ако не можеш, продължавай нататък. При това не било важно чужд ли си или свой, или каква религия изповядваш. Аскийските предмети най-много изненадали археолозите. Аскизите въобще не би трябвало да са тук. Те са били елитни войни от планината Алтай. На 3000 км от крепостта. Явно печелили добре, защото никъде другаде не са намирани аскийски предмети, покрити с златни пластини. Вероятно, аскизите са били полицаи и охрана в града. И когато залавяли престъпник, използвали белезници като тези. А че мошеници имало, личи по фалшификатите, които са правили. Българите явно били много предприемчиви, защото измислили всякакви начини да печелят пари. Днес китайските и турските стоки са синоним за масово производство на евтини ментета, но един от първите патенти бил създаден още преди 1000 години от българите. Украшенията от този тип с форми, наподобяващи жълът, са били може би най-скъпите бижута и в двете Българии. Българските ювелири първо произвеждали само скъпи бижута, а след това на някого в крепостта му хрумнало, че с среброто за едно могат да се направят 10 украшения. Първо започнали да заменят чистото сребро с евтини сплави.
После вместо масивни сребърни жълъди започнали да правят такива ламаринени заготовки, които след това пълнили с восък, за да тежат колкото истинските украшения. По външен вид и тегло напълно приличали на скъпите бижута. Отделни бройки такива ментета са намерени в много средновековни градове, а в тази крепост ги събирали с чували. Но това, което мен най-много ме впечатли, бяха две уникални изображения на лица. Нещо средно между човек и лъв. Докато разкопавали крепостта, археолозите попаднали на две уникални изображения – маски на лъв с черти на човек. Учените били уверени, че изображенията са шедьоври без аналог, но нямали никаква представа какво всъщност е това. Аз обаче бях виждал подобни изображения. На път за Златарьовка бях минал през град Владимир, столицата на едно от най-старите руски княжества – Владимиро-Суздалското. През 1157 година великият княз Андрей Боголюбски от Киевска Рус преместил тук столицата си, опитвайки се да обедини руските княжества. Успенският събор във Владимир е изграден по това време, през 12 век. По негов модел по-късно е построен главният руски храм – Успенският събор в Кремъл, където е погребан един велик българин, почитан от руснаците като светец – свети Киприян Цамблак, митрополит Киевски, Литовски, Московски и на цяла Русия. Успенският събор във Владимир е известен и с това, че част от стенописите са рисувани от гениалния художник-монах Андрей Рублев. Но мен най-много ме впечатлиха маските по стените. Грозни маски на нещо средно между хора и животни. Странният човек-лъв от българския град твърде много напомняше на тези по фасадата. Но каква може да е връзката между руски храм от преди 800-900 години и български град, изчезнал горе-долу по това време? Още повече, че в онези времена в отношенията между русите и волжките българи постоянно са се редували войни с подписване на мирни договори. И пак войни, и пак договори. Дори династичните бракове, това, че българска принцеса станала руска княгиня и следващите князе били наполовина българи, не помогнало да се установи траен мир. Русите и българите постоянно воювали, защото и двете страни искали да контролират търговските пътища. И защото за едните официалната религия била християнството, а за другите ислямът.